От 30 години на тази улица нищо не е направено. 90-та година ни направиха канализацията, затвориха си каквото трябваше за канализацията и оттам да сетне вече улицата започва да се руши. Проблема ни е, че улицата ни е много разрушена, въпреки нашите сигнали в общината. Шахтите са недействащи, те са също с дупки. Значи молбата ни към общината е да минат през улицата, да ни затворят дупките. От Гърция, когато идват колите гръцките, тировете, които минават през улицата ни, тя е улица без изход. Ходейки в общината при господата, казаха, че КАТ не разрешава да се сложат знаци. Знак, че улицата е без изход. Сигурно на ден минават по 20 гръцки коли, даже и български, които ни са откърджили, минават по 7-8 тира на нон-стоп на денонощие. Един тир като мине, трясе цялата улица се затресе.